Здравейте всички от Xbox 7, аз съм Доблекс. И днес реших да започна проекта на мапа Sky Pyramid. И това ще бъде първи епизод, няма да е много дълъг. И да започваме. Сега ще чупа дървата. Така. Реших да снимам този мап, защото е доста як. Като Skyblock, но доста по-як. Мисля да снимам на този, защото много ме изкефи. И така. Долу тая проект да има гледания. Защото малко ще ми е кофти, ако я гледат по 20 човека, 30-50. Поне да има към 100 нещо. Малко ще ме зарадва. Така. Сега. Само да ни държи тая кофа, че без да искам ще я пусне и... Така, сега. Един. Крафтинг. Две. Пъчки. Така. Ще направя една кирка. Така. Само да ни падне долу, че... Така. Ето тук. Ще го оставам. Саплингс. Така. Сега. Нямам прави дженерейтъра. Ето тук. Мисля да бъде. Така. Водата две купчета тук. Така. Така. Готово. Генератор е готов. Така. Готово е за чупене. Така. Сега мисля... Така да направя, защото... Да не се заледя лавата и да ни отивам в лавата без да искам. Ето така да си чупа. Така. Охо, яко саплинги събрах. Така. Те да се застоят тука. Така мога да събера къбъл стой. Така. Знаеш ли какво ще направя? Ще ви покажа дето. Мой да се изпълна колкото си искам. Те 5 обсидия няма да ми стигна за портал. Тъй че сега ще ви покажа един начин, дето ще чупа безкрайно просто да задържа копчето. Така. Само да видя май. Ето това се чупи. Нека да видя просто. Добре, една така чупи го. Сега ето тук. Ще я поставя обсидиан. И... Просто като го... Като взема да чупа, просто да задържа мишката ето така. И то да ми чупи нон-стоп. Така да се каже и например да си остава в нещо върху мишката ето. Например сега тук я сложа една кутийка така като желязно нещо. Да го задържи отгоре и да си чупува. Опа. Да, нещо такова. Я го сложа отгоре и... Опа. Грешка. Ето така. Да си чупи самичко, аз да си стоям. Е, това е доста умно. Така, да, със сега няма да ми трябва толкова скъпо стоям, тъй че... Сега... Какво да направим, имам два саплинга и тя ще ги засеям. Ето така. Сега... Имам bone meal и гъби. Мисля на гъбите да си направя къща. Ха.
ОМГ, защо не мога да сият? То верно, че трябваш на тъмно. Така, ще ги оставя. Ще си направя. Да, ще ми трябва точно две бой мил. Че едното ще го изхъба. А двете ще ги запазя. Ще си направя един... една коса. Така. Също така и една кирка. И една брадва да имам. Така. И отивам да сея пъмкина. Да го сея. Ето тук. Тък. Пум. Пам. А ето то да расте. Така. Мисля да завърша епизода сега. Защото първият епизод не ще да е много дълъг. Само да чупя тези тук бокуци. Не знам за кого ще съм, ама... То верно, че от тях не може да се направи такова, да им взема... айрана. А то ще е да яко, ако може да го взема. Четах, че в този мап, ако купа надолу, може да намеря някакви руди. Това е яко. Така малко сега ще се бъде къбълстон. За да го попълна ова. Така е грозно и ще завърша епизода. Този епизод няма да е дълъг. Просто е така да покажа мапа и малко да направя неща. Ето за сега ба направих. Направих си дженерейтър. Засадих дърва. После ще направя гъбени къщи. И мисля, че това ще ми стигне, други ще ми останат. Да откъбал стол. Да, ето стигнаха ми. И това беше от мен. Дано да ви харесал първи епизод. И следващия епизод сигурно ще е утре. Subscribe, абонамент, хи, глупости, лайк. И довиждане. Пум-пум.